Изключителен успех за България на песения конкурс Евровизия и четвърто място за нашата невероятна Поли Генова. От вчера всички говорят за това невероятно събитие. А сега на телефона ви представям един от членовете на българското жури на Евровизия, Ангел Заберски. Здравей, Ачо! Здравей, много ми е приятно. Как си днес? Ами, днес съм много добре или по-лошо от вчера. Така ли? Надявам се и ти си толкова щастлив. И по-добре от утре. Надявам се си толкова щастлив, като всички останали българи за четвъртото място на Поли Генова в конкурса Евровизия. Да, това е следващия успех след Стунджи и Елица. Да, те бяха на пета позиция, много добре си спомням. Тяхната песен също беше прекрасна. Да, вода. Ами, наистина страхотен успех за България. Вече се говори много по медии, по социалните мрежи за представянето на Поли. Всъщност България е първа по вод от държавите в Европейския съюз, защото останалите три... Да, това точно така. Ти вярваше ли в този зашеметяващ успех на Поли? Защото аз, да ти кажа, смело го предрекох в събота след обед, когато завършвах предаването си с нейната песен "Ако любовта беше престъпление". За мен това е наистина хитово парче, което заслужаваше първото място, без да съм субективна като българка. Ти вярваше ли обаче, че това ще се случи? След като чух песните, имах възможност да направя сравнение, макар че нямам право да гласувам по регламент за българската песен. Да. Бях сигурен, че тази песента на Поли, песента, която представя Поли, ще бъде в челните редици. А защо не и да вземе и първо място? Много вярвах, че тя ще спечели първо място. Този конкурс се оказва и може би и малко политически, което не е хубаво. Никак не беше малко. Аз сериозно подцених фактори като ревност, завист, геополитика. Да. Това са нещата. Иначе страхотно представяне на Поли. Аз се поздравявам, тъй като се познаваме и сме работили сме заедно и смятам, че е един така много най-добрият избор на Българската национална телевизия за тази годишното представяне. Ти знаеш, аз също съм музикант и за мен Поли е невероятен професионалист, певица от много висок класа. Но защо нито една държава от участниците не ни постави 12 точки, дори съседите ни? Ами, нямам представа. Няма как да го зная това. Може и да не ни харесват, може да е със същите тези думички. Ревност, вид злоба. Страхотно представяне, страхотен. Пак ще кажа, музика трудно се тълкува и се анализира. Не обичам конкурсите, защото не можеш да кажеш, тази песен е по-добра от другата. Всяка си има своите качества. Но имаше и такива, които не бяха хубави. Да, така е. А победата на Украйна и съревнованието и до последно с Русия, случайно ли беше според теб? На мен лично тази песен, така наречена, изобщо не ми хареса. Песента на Украйна? Да. Ами тя беше доста драматична, емоционална, но знаеш ли да се рями... Драматична, емоционална, ама не ми се връзва за хит. Конкурс като Евровизия, където всичко беше така приповдигнато, с настроение, с усмивки, изведнъж някаква драма. Не е мястото там. Исках да ти споделя, че дъщеря ми, която е в Лондон, ми каза, че много и напомня на някаква йога музика, която тя добре познава, защото се занимава. Както иска, може да оприличи на каквото иска, всеки има право. Не, тя имаше предвид, че е сплагиатствано нещо. Би могло сега. Не съм имал време, пък и няма и да се ровя да търся. Между прочим... Не е песен за там. Да. До година всъщност конкурса трябва да е в Украйна, Русия трябва да присъства и да пее на този конкурс. Изобщо голяма интрига се завърта. Интрига, иначе пак опираме, ще се окаже, че без да го зная. Аз го осъзнах по време на журирането и малко след това, че политиката се намества в музиката, което не знам докато.
Да. Дали ще ги издобри, дали ще ги скара още повече няма. Това е абсурдно. Би трябвало изкуството да одобрява, не да противопоставя. Аз така мисля. Да стане така. Да стане така. Понеже ти спомена някъде в твое интервю, мисля вчера беше, че песента на Австралия ти е била фаворит, ако добре помня. Хареса ми и изпълнението, много екзотична изпълнителка, също и белгийската песен, защото беше, може би, така по мой вкус, нали. По-музикантска, може би, да. Но все пак Австралия и Израел, верно, че си плащат, за да участват в този конкурс, членски внос. Ама имат ли място, предвид представката на заглавието му, все пак евроконкурс е? Ами да, аз също се изненадах и не можах да разбера защо участват. Никой не можеше да каже, никой не даде адекватно обяснение защо се случва, но ето ти си научила преди мене, казваш, че... Да, Люси Дяковска го каза снощи и аз от нея разбрах, че те плащат членски внос и то сериозен, за да участват в този конкурс. Значи, който има пари, парите поставят. А може би той е на път просто да стане световен, което няма да е лошо. World Vision. Да. Апропо да те питам, защо все пак България класира с 12 точки Армения? Защото момичето беше красиво ли? Не. Аз не помня каква оценка съм дал за Армения. Гласувал съм за себе си по съвест, това, което ми харесва като достойства на една песен. Бил съм честен към цифрите, които съм слагал. Наистина не помня какво съм. Така, че е хубава, но това гласувал съм за песен, а не за визия. Да, ама тя имаше доста проблеми с интонацията, според мен. През цялото време пееше малко ниско. Може би аз съм прекалено педантична. Това много е все пак живо изпълнение. Да. Не зная, притеснение, пренавиване на тялото, не зная. Сега да поговорим за Поли. Тя беше наистина толкова позитивна, прекрасна, заразяваща, но най-важното, което направи, е да обедини българите, особено тези зад граница. Те бяха много ангажирани с гласуването, може би точно защото са извън България. Само да ти споделя, Дъщеря от Лондон се обади и ме пита: гледаш ли започва изпълнението на Поли? Аз бях някъде навън с приятели. Обаждаме се на мой приятел, който в Гърция изкарва повечето си време и той казва: оставете ме сега, ще гледам Поли. Защо според теб на нас, които сме в България, ни е много трудно да се обединяваме? Трябва да сме някъде навън. Защото ние сме такъв народ. За нас така вече се е превърнало като в ежедневие, да сме много силни поединично в социалните мрежи, да пишем какви ли не неща, да не харесваме, да намираме кусури. Да хейтърстваме. Да. Да, пълни индивидуалисти сме. Тогава нямаме право да се сърдим на положението, в което сме. Така е. Докато един народ лае, крещи, вика, мрази, няма да се получат. Ни трябва любов, трябва ни заедно. Евровизия е един форум, на който, разбира се, независимо кой е, как е, хората да подкрепят къден краща да сме българи, а не да кажем този друг трябвало да бъде, или че Поли защо била с еди каква си прическа, или защо костюма е бил такъв, или защо се усмихвала. Импровизирам в момента, това са глупости. Нямаме право да се сърдим. Няма нация. Нямаме право да изискваме, нямаме право да искаме да живеем добре. Това вечно недоволство ни играе много, много лош номер. И много ме впечатли актуалния призив на Поли към политиците да не отнемат правото на глас на българите зад граница в изборите, защото точно благодарение на тях тя извоюва това престижно място. Голяма са по-обединени. Навънка са по-обединени. Не. Как мислиш, ще бъде ли чута тя? Той е нейн призив, дали ще достигне? Тя ще бъде чута, но приказката е много вярна, тук, която ще спомена сега.
всяко чудо за приде. Да. И хубаво е... Вече ще сме забравили, че имало Евровизия, защото други проблеми ще натегнат. Колелото си върви. Ама ние много бързо забравяме българите. Съжалявам. Къса ни е паметта. Хубаво е обаче, че музикалната гилдия в България се обедини и подкрепи Поли. Това не се случва много често. Какво ви обедини този път? Може би самата личност на Поли. Тя излъчва изключително позитивна енергия. И това няма как да бъде отминато. Може би, виж какво, ние сме интелигентни хора сме и може би негласно сме си дали така ясна сметка, че естествено, че трябва да застанем за една обща идея и и идеята е Поли, но всички я харесахме, но нямаме право да гласуваме за него. Да, така е. Важното е, че се обединяваме и това обединение със сигурност и е помогнало в голяма степен. А моите прогнози още щом чух песента, а между другото това се случи късно. Чак след първата вечер на конкурса, аз не я бях чувала до тогава. Да. И си казах, това е бъдещ хит, с това етно звучене в рефрена и може би точно това се хареса на хората по света. Какво мислиш ги впечатли в нашата песен? Защо всъщност публиката, а не журито изстреля Поли на върха? Ами защото песента със своите качества има качество, че е запеваема. Рефрена, именно, което е всъщност силата на една песен, се помни и може след това да се повтаря. О, дай ни любовта! Добре конструирана песен. Това е. Много добра песен. Не толкова музиканска, но наистина с хитово. Аз си мисля, че това може да бъде. По критериите за Евровизия. Да. Това може да бъде летния хит на Европа. Дано да стане. Искаме палци. Ще се радвам. Да. Много ти благодаря за този разговор. Беше ми изключително приятно. И на мене също. И те очакваме в Русе на 26 май заедно с Васко Петров. Нали така? Няма да е така. Васко ще свири с русински музиканти, които аз познавам много добре и мисля, че ще се получи този път едно по-различно музикално събитие. Чудесно! Тогава обаче те очакваме скоро отново на русинска сцена. Много обичам в Русе, така че с удоволствие. Чао! Чао за сега. Чао!